Наскоро се присъедини към отбора на Арда Кърджали. Как се чувстваш след трансфера? Каква е обстановката в отбора? Обстановката е перфектна, работи се на доста професионално ниво. С повечето момчета сме играли преди, било то на клубно ниво или на национално. Общо взето съм много доволен. С какъв цвят ръкавици обичаш да играеш? Обичам по-стандартното бяло или черно. С кой модел ръкавици Ринат играеш? С Ариас. Какво ти харесва най-много в този модел? Моделът ми е супер удобен, като си го сложа на ръцете и дава самочувствие на вратаря и също така са доста издръжливи. Кое предпочиташ? Нови обувки или нови ръкавици? Нови ръкавици, разбира се. Адидас или Nike? Ринат. Да шофираш или да се возиш? Да шофирам. Море или планина? Море. Любим филм? Гладиатор. Любима храна? Паста. Най-любимото ти нещо за правене в свободното време? Обичам да излизам с приятели и също да ходя на риболов. Спечелваш купата от световното първенство или от Шампионска лига? Шампионска лига.